Определението за анархизъм, от гръцкия Нью-Йорк, противно на властта, е името, дадено на принцип или теория на живота и поведението, замислени от общество без правителство, в което се постига хармония, а не чрез подчинение на закона, или подчинение на властта, но чрез свободни споразумения, установени между различните групи, териториални и професионални, свободно създадени за производство и потребление и за задоволяване на безкрайното разнообразие от нужди и стремежи на цивилизовано същество. В общество, разработено по тези насоки, доброволните сдружения, които вече са започнали да обхващат всички области на човешката дейност, биха получили още по-голямо разширяване до степен да заместват държавата във всичките й функции. Те биха представлявали вплетена мрежа, съставена от безкрайно разнообразие от групи и федерации от всякакъв размер и степен, местни, регионални, национални и международни, временни или повече или по-малко постоянни, за всички възможни цели, производство, потребление и обмен, комуникации, здравни услуги, образование, взаимна защита, защита на територията и др. И, от друга страна, за задоволяване на нарастващ брой нужди от научни, художествени, литературни и социални взаимоотношения. Освен това, такова общество не би претендирало за неизменност. Напротив, както е в целия органичен живот, хармонията ще проистича от постоянна и променлива настройка и пренастройка на баланса на множеството сили и влияния, и тази корекция ще бъде получена. Накратко, ако никоя сила не се ползва от специалната защита на държавата, ако обществото, според това, беше организирано според тези принципи, човекът няма да бъде ограничен при свободното упражняване на капацитета си за продуктивна работа от капиталистически монопол, подкрепен от държавата, нито при упражняване на волята му от страх от наказания или от подчинение на метафизични субекти или на индивиди, които водят до намалена инициатива и интелектуална сервилност. Човекът ще се ръководи от собствения си разум, който непременно ще носи отпечатъка от свободното действие и реакция на собственото си аз и етичните концепции за околната среда.